Щастливият програмист Автор Захаре Николов на 10 години От основно училище Александър Георгиев Коджакафалията, в Алията, град Бургас Имало едно време един тъжен програмист Той бил богат, но не и е щастлив Родителите му били на небето, а жена му го напуснала, защото само работел, а бил стиснат и мрачен Дори за последния велик ден нямало с кого да се бори с писано яйце Решил да опита да промени занаята си един ден той отишъл при кмета и му казал Кмете, моля те, дай ми работа достойна за мене, която да ми даде щастие, любов и приятели. Градоначалника, който бил известен с мъдростта си, му отговорил така. Ето моят съвет. Напиши код, с парите от който доброволно да помогнеш на бедните хора в града. Ако направиш това, ти обещавам богат и щастлив живот. Ела отново след месец с кода. Програмиста, който очаква от кмета да залечи проблемите му с магическа пръчка, бил леко разочарован но решил да напише код, защото вярвал, че ако свърши поставената си задача, кмета ще удържи на обещанието си и ще го направи богат, обичан и щастлив. Прибрал се вкъщи и започнал да работи. Трудил се ден и нощ, за да го направи. Успял. В края на 30-я ден бил готов и почукал на кметската врата. ли го и го попитали. Готов ли си, момче? Написах кода кмете, казал той. Как го написа, синко? Попитал кмета. Много се трудих, но сега съм готов и нетърпелив да ме дариш щастие, любов и приятели. Кмета веднага викнал методворците и те бързо организирали даряването на средствата от кода за бедните деца в града. Градските глашата и разказвали навред това. Така новината за благородното дело достигнала и до най-умната и красива девойка в града. Тя пожелава да се види с програмиста. Намига се влюбили един в друг. Съгражданите на програмиста се надпреварвали да му станат приятели. Програмистът разбрал, че е намерил златния код на любовта и приятелството. Трите златни ключа към щастието са да се вслушваш в съветите на мъдрите хора, да бъдеш полезен не само за себе си, но и за другите да вярваш в собствените си сили. Имало едно време един щастлив програмист има го и днес.